време е да кажем с Богом. <сълзвили> да и господа, добре дошли на следващия епизод на Майнкрафт в Лепакто. Къде съм? Какво се случва? Какво? Къде се намирам? Как? как защо съм тук? Как така? Къде? Какво? Кой? Кого? А, ало? Ще обясня всичко, както си трябва. Но първо, искам огромна услуга от вас и тя е да оставите едно лайк, че на това видео. Защото това е, мисля, че първият път в който правим а, два поредни епизода на Минклафт в Лепакто. Един след друг, така че наистина бих го оценил, ако просто плеснете едно лайкче на видеото и се абонирате, ако сте нови в канала. Натиснете този subscribe бутон с тежко положение, наближаваме 260, всъщност доста сме далече, но а, ако нали, сте нови и се абонирате, се доближаваме до 260 хиляди събскримера и катерим бавно, но славно тази голяма стълба за 300 хиляди <съпълзвър> която ще ви, кога ще стигнем, но нали, един съп а, а, сп, един по един съп лан съп, абе, а бе, е сложно е, да сега преди да ви обясня какво се случва, защо съм тук какво ще правим тук трябва, разбира се, да дадем чести почитания новите мембари на канала и разбира се, преди това трябва да погледнем как вървят е, бизнесите. Добре, от тук взех няколко книги, така да диаманта е, днеска. Така че това е празно, но тук, я да видим сега. Опа! Добре, няма нищо ново. Това е... Това, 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 това го знам, че е тук. Но... Да, някои от вас казаха, че цените били много ниски, но това са народни цени за всеки го по нещо. А, ето тук сме разтакнали колкото се може повече фърверки. А, така че, Пългана. Два блока, даже три блока. Диаманти и 20 който Кой, ти ги да? А, ау, това. Така. Добре. Нашето тежко магазин се развива. Тук има друг магазин, който е за манджа. Мисля. О, да, е тежко разтакнат. А, така, тук имаме, мисля, че оферта, я да видим. Два стака за един диамант или 10 айрон. имаме промоция. Така, че... А, два стака за 10 айрон. Изи! Ей, Займах се с тежки пържуля. Сега трябва да отлетим до нашата зала на славата. Така, новите ни членове на залата на славата са CCPC, Мистер Хейтър и Just Емил. Това са чисто новите членове от, опа, е тук, от ниво 2 на канала. А, така че а, често почитания на вас, господа и мисля, че госпожица, не съм много сигурен. Да, както видяхте, започнахме епизода на едно ново място. Едно ново място, което сега ще отидем да разгледаме заедно с вас, но първо, преди да разгледаме това място, време е да кажем с Богом за малко. А. На спална. Дам. Време е да започнем нашето свое нещо, нещо в този сервер. До сега аз троях, мога да се каже, нега комьюнити сгради, сгради, които му ползват всички, макар че нали, ги ползвам само аз. А, но направихме ферми, е там големи ферми за всички. Направихме а, тук магазини, лудници, таунхола, би имат бикън, вече е на спауна. А, така че мисля, че моя принос в сервера на на спауна, е допринесен. Тега, тук имаме ферми за животни, лудници, вилангери, който си искаш, това има. А, и разбира се, мега ефективна е на ферма, която... А, така. <laughs> и време е да започнем а, Първия си, нали така, собствен, да го наречем, проект в сервера. А, И този проект в момента, както виждате, сме на 50, и минус 50, минус нали, 10, абе на 0, 0, 0. сме, на спална, на сервера. Но този проект се намира на 16 000 блока в ето тази посока, изток и ист. И се намира на толкова много блокове, понеже а, имаме бъгнат свят, ако не знаете, имаме чънкове, които са доста, доста бъгнати и кръпнати и е, нали, качествения и, и, новия хубавия терен а, се намира на доста блокове на разстояние и да сме по-точни, примерно на 10 000 блока разстояние. За в момента казваме чао на, на това място. Разбира се, Идваме тук а, редовно, <си> за да проверяваме как върват нещата с магазините. Нашата зала на славата е тук, така че това не означава, че повече никога няма да, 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 нали, да се връщам тук, така че спокойно, всичко е, всичко е точно. А, просто имам една идея, която искам да направя доста време на сам. И сега реших, че е подходящо време да я направим. А, тъй като вече голяма част от нещата, които исках да направя на спаун, са направени. Така че е време за нещо ново. Така, ето ни на, обратно на новото ни местенце, което Сега ще ви покажа. Опа, тук има някакви неща, които трябва да си ги взема. Които е много добре, защото ги бях забравил. Така да си превърна тук съкровищата и тем подобните му неща. И ето ни го портала. Този портал ни изкарва на ето това доста, доста, доста а, красавно място. Сега. Вече имам тук някакво построено стълбище, което а, нали, така, мина покрепорина, по крепорината на ето този мост, който трябва да бъде променен по някакъв начин, по който да не изглежда толкова противен. А... сега, главната идея на това нещо преди да продължим, трябва да ви обясня на бързо така, Главната идея е, ето тези две планини да бъдат тежко, тежко засторени с сгради, с неща и с мост, че е така по, по, нали, помежду тях, а, кули и разни такива неща. Общо взето, искам от доста време на сам да направя едно така, о, между другото. Ако сега искам да видите колко между другото бури и трескавици и грамотевици ще се появят, когато не съм докрипарите, парите, но това е друг въпрос, така както е. А, да. Да, въобще взето ще направим такъв, не знам как да го нареча, планински, <съплън> да, планински, може би, град. Нето е този, така, а, таковата, ще е така, равин, но не е точно равин, не знам я, ясно точно какво е. А, между планини, планин... Нещо, нещо. А, но да, мястото е доста яко, точно затова дойдох чак и тук, на тези ненормални координати. А, точно защото търсих нещо е такова. Тук има още някаква така дупчица, която това може да се доизпипа, до да се направи така по-яко. И разбира се, ме лами. На къде без лами. Но да. Тук ще бъде нашето нещо не знам дали някой от вас си спомнят. Мисля, че беше... кой сезон беше? Третия, може би? Абе там сезоните с когато се къртахме, бяхме се разделили на два отбора в пакта и се къртахме. И след това започвам да строя едно село на острови. Някой си го спомня това. Не знам кой сезон беше пак на се Но Идеята идва от него, просто този път няма да са на острови въздуха, а ще бъдат на планина. И ще има малко повече логика. А, но, така, ето го. Тук в момента сме се разположили така леко тактично. Като, нали, за начало, защото все пак трябва да, да, да има нещо, което да върши някаква работа и да, нали, да се развиваме. А, но, тук съм взел Горе да всичко необходимо, което може да не бъде необходимо. Имаме тук съндък с, а, сандък с а, саплиги, цвятятки глупости, дърво, което няма да стигне за никъде, но поне зато ще... да стигне за някъде, не знам а, Храна, перли, фуерверки, тук имаме Яко. Старили, защото се наложи на пара нов флак, ако не знаете. О, водица. Сладка водица за моята устица. Да, трябваше да направя нов лък, понеже предишния имаше Infinity и нямаше Mending и не можеше да се поправя, стана прекалено а, скъп за поправяне. И затова трябваше да направя нов. И то път има Mending, но няма Infinity, което значи, че ще не трябва да яко стрели. Затова има яко стрели. А тук имаме котия с камък и котия с други рандом глупости, които. Може би ще потрябят, може би няма потрябят. Но кото е тако. Така. А, тук няма нищо интересно. Сега. А, главната идея е, че този портал може би ще си остане там. Или ще бъде преместен тук. Не съм още решил. А, не знам. Може би там ще има някаква по-така кула, кула а, в която да се раждаш и да слизаш по това стълбище, да идваш насам. Тук да има пътека и тази пътека да минава и така по средата на, на, на цялото село, което ще бъде отстрани. А, и да води тази пътека до някъде, откъдето да се качваш вече по, нали, по стълби, за да се качиш на, на, двете планини. А, тук със сигурност трябва да има някакъв мост или нещо яко да измислим. Но да, тук тази пътекът може да води насам, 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 насам нали, по тази планина отгоре. Така, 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 така. И тук да имам стоя, които да е, така, така, така. Абе, да, не знам дали <съква> се разбира много какво имам предвид, но ако не се разбира, просто трябва явно да си пуснете камбаната за да не изпускате това, което предстои, защото това ще бъде доста, доста голям проект и ще отнеме доста време. Но а пък това означава, че вие ще имате повече контент за гледане, повече клипове, повече стримове, повече Minecraft, за което всички са щастливи. Та, да. ето го тунелчето, което направих тук. А, пър, все още трябва да е доста, доста нали, декорирано. Там липсват още неща на това нещо, но а, ето го как изглежда отвътре. А, сега като се сещам, може би ще трябва да... А, сега, да. Е, тия неща. Ще е хубаво да ги таковаме. Посадиме тука да... Да растат. Защото ще ни трябва много от тези лиани за много от къде си бе? Много от този Моси Cobblestone, Защото това нещо ще бъде използвано тук доста Понеже а, си отива доста И е тематично Така да кажем Примерно може да Опа, чай, че, че много, много фърга Може така тук да Сложим двечки О, да, да, да И някакви листаковици Имам ли? Ето имам някакви тежки листа. А може и самите лиани да, да добавим. да, това нещо трябва да... Тия трябва да ги поисварим стабилно, защото ще много. А, примерно ето така. тук е да слиза по товато. Ето тук е така. Добре, няма да прекалено много. Просто е така. На, на няколко места. И... Тук не мога да сложим така нещо от този сорт. Не от този сорт, защото това тук е във въздуха и ме дразни. Така. Съвсем елегантно. А... Хръсталач. А... Кога ще направят в Майнкрафт да... <laughs> да му правиш слабове с листа някой слънчев ден, може би. Така. Его на. Мисля, че това е бетон. И друго нещо, което се сещам за тук, че може да е готино. Някакво малко изворче да се вижда с вода. Примерно. Чакайте сега как ще го измислим. Така, така. А? Съвсем легантно. е така, да не се натрапва, но ако се позагледаш, да, да го видиш. Така. Имаш много поздрави от хората на стрима. Миси. А, така. Добре. Много добре. Може ли да сложим. Не. Няма смисъл, май. Е. А, да. Но да, това такъв тип, да кажем, че ще бъдат тунелите тука. Ужас. А, следващото нещо е много важно, което трябва да решим за това място е какъв стил ще бъдат къщите. Имам някакъв, нали, така, а, замислен стил, който може да ползваме, но а, това ще отнеме доста време с такова, а, с креатив. Трябва да отделя доста така стабилно време в креатив да да измисля нещо, което не ми харесва и да може така да се придържаме към него. А, м не, не си беше добре, това тук не ми харесва. Искам да сложа малко и отдолу, няма да е никак зле предполагам. Къде може обаче ще да видим как ще изглежда. Добре, това че тук е слаб. Това сериозно. Къде е? Къде си покатери, Така. Ей го, на. Съвсем елегантно и тактично. Тук, на това място, ще има много тераформинг. И, нали, тежък, тежък тераформинг. Не просто изравняване или подравняване на някаква планина. Ами, като трябва тераформинг с. А всичките му ресурси и така нататък. Ще се опитам да го направя възможно най-детайлно. И така както си го представям. Пък ще видим какво ще стане. А да, като цяло, съпределно съм хайпнат за това нещо. Защото... А, пъл, от доста време насам иска да го направя. Просто нямам времето, което мога да отделя за това нещо. Но вече, мога да го направя и мога да си позволя да даря супер много време за нещо, което нали, да си струва и да се надяваме, че това ще е нещо такова, което да си струва. А, но мисля, че ще си струва. А, просто трябва да изгладим някакви такива малки детайли и да решим други и ще стане много добре. А, така че да, надявам се вие да сте тежко хайпнати. Може да напишете долу в коментарите някакви идеи, които ви идват ако сте успели да разберете нещо от това, което ви обясних, ще бъде готино да нали, таковате. Оставете някакви коментари. И нека погледнем какво сме сътворили под този таковата. Така, бате пешо. О, ред, там е прекалено плоско, малко трябва да го поправим, но Някакви такива мънички детайли, гледате колко много добавят в едно нещо. И... и... Така. И го правят да изглежда доста по-живо и доста по... Нали? Готино! Оп, трябва да си взема водата. О, вода! Между другото... Ето там... Ето там е доста яко място за едно водопадче. Е така надолу. И тук да направим. Ой, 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 ой. ой, ой, ой. Има много неща, които <laughs> искам да направя. Добре. Но, да, най-важното сега е да измислим хубав... Така ли? Тук аз трябва да го измислям. Да измислям хубав дизайн за къщи. И да се придържаме към него. И да направим яко-яко къщи. На, на много места. И мостове. Така, които да. Дали, да са хубави, а не, като този, който не е хубав. Искаме хубаво с Не, не е хубави. Така. А, о, но да. Е, там е едно водопадче, е така. Какво каза? Е, едно водопадче е така от тук да се стича. Долу. Ще е много добре. Нещо е такова. Само, че това е пупня. Това трябва да го оправим. А, да. Както да. Това ще бъде от епизодеца. А, да. Кажете долу в коментарите какво мислите, ако имате някакви идеи, давайте, а оставете един лайк, абонирайте се и всеки такива други лудници. Довиждане!